Уважаеми дами и господа, добре дошли на пиесата Многострадална Геновева. Още с първото си изиграване преди 30 години, тя се доказа като най-въздействащата постановка, играна някога в Бяла черква. Ето защо днешното представление оживи улицата на града, избра всички зрители в малко импровизиран градски театър. Залата се изпълни за броени минути. Предните членове заеха първенците и беят. До него седна Дамянчо Григорът, който го занимаваше с струмните си шеги. Сред жените най-грамогласна бе кака Гинка, която гледаше представлението за пореден път и разказваше наляво и надясно актьорски реплики. С поддържане на атмосферата беше ангажирана група цигански музиканти, които в чест на представлението свириха австрийския химн. Най-сетне настана тържествената минута. Австрийският химн замлъкна и в залата се възцари гробна тишина. Завесите се вдигнаха. Обстановката се пренася в средновековното графство на Зигфрид, на което предстои война с маврите в Испания. Затова той се сбъгува с жена си, Геновева. Геновева, аз имам мисия. Ще заминавам на война, но през цялото време ти ще си в сърцето ми. Господаря, елате да ви изпратя. Веднага след като графът потегля, наместникът му Голос решава да се възползва от случая и отправя преустително предложение на графинята. Но Геновева, която е вярна на мъжа си, отказва грубо. О, Геновева! Где е жена? Ела ми в спалня. Яростен от отказа, Голос крои по-дълг план. Решава първо да се отърве от верния прислужник на графинята – Драка. Безделник! Как глас е? Щом се разправя с слугата, подлецът се насочва към самата графиня. Не я хвърля в тъмница, а на воюващия Зигфрид праща лъжливо писмо, че е хванал в изневяра. Какво си мислиш, че правиш ти, бе? Ти не си въобразяй, че като си графиня, може се държиш така с Голос. Никой не се държи така с Голос! Ела ми в тъмницата! Уважаеми господарю, по време на вашата абсистенция стигнах до ужасната истина. Вашата любима Геновева има любовна афера с собствения си слуга. С него вече се разправих, а нека ваша милост реши какво да сторим със съпругата ви. Искрено ваш, Голос. Голос играе доста добре на благородната си роля и заслужено печеля мраста на няколко баби. Марита, какви са тия работи да прави ваш врачи? Къде има булчето? Графът получава писмото. Щом разбира за случката, отвръща със смъртна присъда за Геновева. Herr Siegfried, Sie haben Post. Danke. На първия чин Дамянчо Григорът разправяше на Бея първото действие. Че на 5 января varmış bu devlette ya. Almanya'da? Evet, Almanya'da. Ben bu gavurlardan hiç gördüğüm yok. Nasıl bey efendim? Bu köse çifte sakallı. O mu fotoğrafçı? O фотограф. Alman mı? Наблизо Стефчов критикуваше графа. Огнянов през приятния участък. Защо? Добре играе. Да, добре играе като маймуна. Публиката въобще не уважава. Забелязва се. Въобще не уважава. Трябва да му се подсвигне. Трябва да се, да? Кой ще посъпва? Аз? Свободен сте, господин, но трябва да излезете. Що да съм? Това представление с благодетелна цел. Играят любители. Ако можеш по-добре... Аз си плащам и неща кигая. Киряк, ти да разбърн човек. Добре. В това време завеста отново се дигна и пиесата се продължи. Джелатите, натоварени с задачата да се отърват от графинята,
се смиряват и изоставят гората. Хайде, върви по-бързо към смъртта. Нека бе оставим жива, тя е майка. Добре, то спър ще направим компромис. Лесните. Работа е свърша. Геновева е мъртва. Точно това иска да чуя. Добра работа, момчета! Зигфрид се връща след 7 годишна война и чете пред смъртното писмо на Геновева. О, скъпи графе, защо ми избра такава тежка участ? Аз те обичам с цялото си сърце. Завинаги твоя Геновева. Съкрушен от жестоката истина, разяреният граф оковава Голос. Голос! Аз ти ме вяра! Ти погуби моята любима и ме предаде! Стражи, отведете го! Поведете го! О, какво? Не ми го причинявайте, момчета! Майката на господин Фрачо се чуди какво да прави покрай агонията на сина си. Умориха момчето ми, омаскариха го. Публиката се разчувства и почва да плаче. Кака Гинка ги успокоява. Не плачи, Мари, Геновева е жива в гората. Гинки, жива ли? Ами да му се каже на горкия да не плаче. Бре, баби, мълчи, жива е! Минават години. Един ден графът отива на лов в гората, но много скоро кучетата му надушват някого. Геновева, това ти ли си? Истина ли е? Добре ли си? Лошо. Кой далец свири? Нека да го хванем и да го изхвърлим този протестанец. Навън този кой свири! Беят пошушва нещо на едно заптие, което отива при Стевчов. Заптие? Стевчов, виждам, че си нервен. Вят каза, изгледаш навън да спушиш една цигара. Графът и графините се унасят в разговор. Баба Петковица се обажда. Идете си, баби. У вас па се изговаряйте веке. Не вярвайте на тия проклети голосовци. Проклета си ти! Краят на пиесата се обобщаваше в радостна песен, но след като изпяха първите 2 стиха, на сцената се раздаде революционен възглас. Пламни, пламни, в нас любов неща, против турци да стоим на среща. Беят, и той без да разбира нито дума, слушаше с благодарение песента. Той питаше Дамянчо Григорът за всеки един стих. Всеки друг би сбъркал, но Дамянчо не беше от тия хора. Дамянчо ефенди, çok güzel konsul budala. Ne yapıyor? Beyefendi, ne yapıyorsun? Çok beğendim bu tiyatroyu. Evet kararı. Yani şimdilik bu kadın var, ne olacak? Çok çeşme? Çok çeşme Almanya'da öyle mi? Ama Franka duruyor yok efendim. Evet, evet. Ne o? Kaç konsul var? Aa evet. Kaç tane? Aa evet. Песента се прекрати и залата скоро се изпразни. Актьорите се пробличаха зад сцената и приказваха весело с приятелите, дошли да ги поздравят. Браво за представлението. Ей, Катлешко, дяда да те вземе. Идваш тука, ревеш като буря, циганско сърце. Не дей, братя, много смут покрай тази многострадателна Геновева. Трябваше да разведрим установката. Ефектно се получи по идването на сцената. Аз се оглеждах да няма проблеми. Няма проблем. Спокойно, той Дамянчо ги оправи работа с Бея. Айде, чекай.
Кво стана, бе, момчета? Искате още, а? Като се замисля, майче пропуснах няколко съществени момента. Я да видим как наистина се случиха нещата. С поддържане на атмосферата беше ангажирана група цигански музиканти, чието опит да свири австрийския химн не беше нищо повече от мазни гюбеци. Момент, това цигулка ли е? Определено най-завен сред циганите беше цигуларят, който по някаква странна случайност се казваше господин Пеев. Както се личи от прославеното му майсторство, музиката на господин Пеев би посрамила дори Орфей, а не би за известната му холивудска усмивка, би засенчила дори мъжа от рекламата на Ла Галут. Преди пиесата специално го помолихме да си пести усмивките, за да избегнем припадъци в женската аудитория. Как можах да пропусна магиосващия чар на Пеев? Но както и да е. Яростен отказа го скрои по-дълг план. Решава първо да се отърве верни прислужник на графинята – Драка. Безделник! Как е баси? Fatality. Извиняваме се за причиненото неудобство. И така. Наблизо Стевчов критикуваше графа. Огнянов през приятния участък. Защо? Добре играе. Да, добре играе като маймуна. Публиката въобще не обажава. Забелязва се. Въобще не обажава. Трябва да му се подсвигне. Трябва сега. Карла или Оменат? Моля, гледайте единствено заедно с госпожа Филева, защото иначе може да ви хване шубе. Карло. В името Карло има 3 съгласни. 3. 3 са правите от теоремата за трите перпендикуляра на Чакъров. Перпендикуляра. Перпендикуляра се римува с боли ме фара. Кой още го боли фара? Отговорът е прост. Фара на жокера на Пенка. Пенка. Пенка ни заплаши, че ще ни даде тест. Тест. Тестът има 3 грешни отговора. 3 са страните на триъгълника на илиоменатите. Тестът има и 1 верен отговор. 1 е окото на илиоменатите. Пенка е двоен илиоменат. Потвърдено? Гати Пенката, честно. Джелатите, натоварени с задачата да се отръват от графинята, се смиряват и изоставят гората. Хайде, върви по-бързо към смъртта. Моля ви, не. Нека да я оставим жива, тя е майка. Добре, то спъш направим компромис. Damn, it feels good to be a gangster. A real gangster ass nigga plays his cards right. A real gangster ass nigga never runs his fucking mouth, cause real gangster ass niggas don't start fights. And niggas always gotta hide. И така, дами и господа, запълнихме всички празнини в историята. Запомнете я добре и до нови срещи. И сега вече може да му праскаш един край.